Днес ви предлагам да направим заедно една медитативна практика, в която ще се докоснем до управлението на стихиите. Целият физически свят се състои от 4 стихии: твърда, течна, газообразна и етерна. Не само неживите обекти около нас се състоят от тези 4 стихии, но и нашите физически тела, както и физическите тела на всички живи същества. За да се научим да управляваме стихиите, ще използваме една визуализация. И това е визуализация на кръст, по краищата на който ще разположим 4 стихии. В центъра на кръста, вие, като пети елемент, ще започнете да ги управлявате. Или това е динамичният цикъл на Вселената. А сега се разположете удобно и започваме практиката. Затворете очи и насочете вниманието си навътре към себе си. Пропуснете двата потока чакрална енергия, низходящия от върха на главата надолу и възходящия от основата на тялото нагоре. Съберете длани пред гърдите. Сега започваме връзка с стихиите. Първо ще се свържем с твърдата стихия. Почувствайте всички твърди предмети около себе си. Чувствайте земята и връзката си с нея. Енергията сякаш се влива във вас и вашите клетки влизат в резонанс с твърдата стихия. Може да почувствате приятна тежест в тялото си. Чувствайте в себе си хармония с твърдата стихия. А вие вече сте в контакт с нея. Сега опитайте да почувствате връзката си с енергията на водата, с течната стихия. Чувствайте единение с течната стихия на земята. Вероятно вече усещате приятно чувство на изпълване на тялото ви с влага. Повишава се количеството на течности в тялото ви. Сега ще се свържем с въздуха. Свържете се с вятъра, представете си го. Чувствайте движението на въздуха. Вибрациите на въздуха. И усетете същата вибрация в своите клетки.
А сега ще се свържем с ефирната стихия. Представете си Слънцето и почувствайте връзката си с него. Може да си представите огън, да усетите топлината и енергията, която се появява във вас. Също усетете праната, жизнената енергия, която е навсякъде около нас и вътре във всяко живо същество. Почувствайте отклика на клетките си и приятната вибрация, резонанса, който се появява. А сега разпределете стихиите по краищата на кръста. Концентрирайте твърдата стихия пред себе си. Чувствайте огромния обем твърда стихия пред себе си и усещайте връзката с нея. Сега зад себе си концентрирайте течната стихия. Усетете същия обем, както твърдата, и почувствайте връзката с нея. Вляво поставете въздушната стихия. Почувствайте връзката си с нея. Вдясно разположете ефирната стихия и усетете вашата връзка. Така разположихме 4 стихии по 4 краища на кръста. Сега усетете връзката си едновременно с 4 стихии. Вие сте в центъра на кръста. Чувствате 4 стихии и ги уравновесявате. А сега ще завъртим кръста обратно на часовниковата стрелка. Начало се завърта бавно. Стихиите започват да се въртят. Усещате динамиката. И това движение се ускорява. Стихиите се сливат в колело. Колелото на стихиите. Вие сте в центъра му и го владеете.
То се подчинява на вашата воля. Завъртете колелото още по-бързо. Към колелото на стихиите се добавят допълнително още стихийни елементи от обкръжаващата среда. И колелото ви става по-силно и се върти по-бързо. Чувствайте това движение. Вие държите равновесието в колелото. Стихиите ви се подчиняват. Почнете да намалявате скоростта на въртене. По-бавно. Докато спре да се движи. Върнете стихиите в тяхната обичайна среда. Завършваме практиката. Дишайте дълбоко и на издишване отворете очи.